Това предаване достига до вас със съдействието на Метро Академия. Метро Академия вече 8 години подпомага развитието на хорека сектора, както и обогатяването на кулинарната култура в България на професионални готвачи, любители и деца. Организира кулинарни курсове, детски партита, празненства, конференции и обучения. Здравейте, приятели! Днес е много специален ден. Предстоят коледните празници. Радвам се, че отново съм в кухнята на Метро Академия, които са наши любезни домакини, а вие сте с предаването Гответе здравословно с мен, Биляна Йотовска, по Код Хелт ТВ. За мен Коледа е символ на топлина, уют, семейство и наистина много време прекарано в къщи с любимите ми хора. Обожавам тези дни от годината, които мога да си почина, да се насладя на тези прекрасни семейни отношения. Днес ще ви представя една рецепта, която е част от първата ми книга «Гответе здравословно». Това е традиционен тиквеник, но представен по нетрадиционен хелти начин. Надявам се да ви хареса и ако изпълните рецептата, да ни отбележите в стори в Instagram с хаштаг CodHealth. Защо не? Да започваме. Ще ползвам фини точени кори от Метрошеф. Вече имам настъргана тиква. Тук пред мен са сурови ядки, микс от струмафрут за тиквеника. Имам разтопено кокосово масло и, разбира се, зехтин за намазняване на тавичката. Преди да продължа с приготовлението по рецептата, връзвам кадриците. Забелязах, че докато си връзвах косата, оператора ми открадна от орхитет. Пак го пара. Знам, че са много вкусни. От Метро Шеф са. Добре, по същина. Продължавам с рецептата. Така, само да вметна, че можете да ползвате, разбира се, освен мед и кокосова захар, захар от меласа или просто кафява, хубава захар. Всяка кора ще я намазнявам с кокосовото масло. После тиквеникът ще ухае наистина прекрасно. От бързане забравих да си сложа престилката. Добре, излизам от кадър и се връщам след малко. Вече съм напълно готова. Да ви призная, доста често вкъщи, когато приготвяме особено такива традиционни, празнични ястия, Никол ми помага. Орехчетата могат да бъдат по-едри или по-щукани, както ги харесвате. И съответно количеството на меда зависи от вашите предпочитания. Слагам повече, за да стане сладък. Все пак е Коледа. Добавям канела. Разбира се, тя е за тези, които я харесват. Може и без нея. Друга идея, която мога да ви дам, ако обичате да импровизирате, е да добавите ябълка в рецептата. Също се получава много, много добре. Тиквеника започва да се получава много, много добре. Нямам търпение да го изпека и да го опитаме с екипа.
както се досещате, всички вече сме много гладни. Наистина ще се радвам да приготвите за Коледа тази рецепта и да се убедите за пореден път, че здравословното хранене може да бъде вкусно. Ето как изглежда тиквеника преди да бъде изпечен. Мятам го във фурната, предварително загрята на около 180 градуса за 20-25 минутки до златисто. И след което ще се насладим на вкуса. Тиквеник с кокосово масло. Половин пакет точени кори. Приблизително 800 грама настъргана тиква. 6 пълни супени лъжици, мед на вкус или захар от фирми Пасифлора. Канела колкото желаете. 200 грама орехи едро смлени. Една шепа стафиди от Струма Фрутс. 4 супени лъжици кокосово масло. 2 супени лъжици зехтин. Захар за поръсване. Та-дам! Тиквеникът е готов. Нямам търпение да го разрежа и да го пробваме. Мисля за цвят, все пак да добавя една идейка пудри захар, въпреки че ни е хелти, но нали е празник. Така, това е пожелание. Слагам много маничко. Ето как може да изглежда един здравословен тиквеник. Искам да ви дам още една готина идея за празниците, за бъдни вечер и за Коледа. Ако правите ушав, а то е редно, особено за 24-ти, можете да ползвате продуктите на Струма Фрут. Наистина са страхотни, много добри. Или пък пълнени чушки, също ето вариант. Изключително много се радвам, че бяхме заедно и на този празник. Надявам се съветите, които ви дадох, да са ви допаднали и да ги използвате. Също така ще се радвам, ако приготвите този здравословен тиквеник вкъщи и да ни отбележите на стори с хаштаг CodeHealth. Напомням ви, че след като епизода бъде излъчен по CodeHealth TV, ще може да го гледате и на IGTV в моя личен Instagram акаунт, така че следете и там. Целувам ви и ни последвайте!